От началото на 29 август са постъпили около 80 сигнала за пожари от цялата страна. Почти всички са потушени незабавно. Овладени са и трите големи пожара край старозагорските села Еленово и Сокол, край сливенското Мокрен и Дуранкулак. Това заяви пред журналисти в село Сокол директорът на главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението, главен комисар Николай Николов. Той конкретизира и площта, на която се е разпростряла огнената стихия между селата Еленово и Сокол. Площта, която е охванала, е според мен повече от 2300-2500 декара, 1500 от които горски фонд. За радост не цялата гора е унищожена, но така или иначе е засегната. По отношение на пожара край село Мокрен, главен комисар Николов е провел разговор с началника на генштаба. При провеждане на военни учения да се проявява особено внимание или те да бъдат отменени, докато премине опасността от пожари. Той коментира и третият голям пожар край Дуранкулак. Няма никаква опасност за населеното място. Площа на пожара е около 2500-3000 декара, вероятно вече защитена територия, за съжаление. В момента е ограден по периметър, продължава обаче да гори растителност вътре в езерото, блатото. Главен комисар Николов заяви, че щетите, които се нанасят от пожарите, са огромни. Само хеликоптера струва приблизително 3500 лева на час. Само хеликоптера да гаси. Отделно това са повече от 50 пожарникари, доброволци, горски служители със съответната техника и наистина говорим за 1000 лева. Жалкото, че се унищожава нещо, което не можем да възстановим. Предстои да стане ясна причината за пожара, който възникна в сряда между новозагорските села Еленово и Сокол, в резултат на небрежност ли е или на умисъл.